Здравейте! Днес ще ви представя една вълнуваща и иновативна компания – BETEL или Blue Electric Technology. Ние предлагаме мобилна енергия под формата на наемане на пауърбанки за зареждане на мобилни устройства. В днешното видео ще ви обясня как работи нашият бизнес модел, предимствата на многостъпалния маркетингов модел и как можете да се възползвате от нашата система за възнаграждение в USDT криптовалута. BETEL предоставя на своите клиенти възможността да наемат пауърбанки, когато имат нужда от тях. Нашата мисия е да осигурим удобство и надежност за всички потребители на мобилни устройства. Клиентите могат лесно да наемат пауърбанка от нашите партньорски обекти, да заредят своите устройства и след това да върнат пауърбанката в който и да е наш обект. Една от ключовите характеристики на BETEL е нашият многостъпален маркетингов модел. Този модел ни позволява да разширяваме нашата мрежа от партньори и да запознаем повече хора с нашите